Значението на делото на братята Константин, Кирил и Методий отдавна е извън рамките на българската история. Той е сложил своя отпечатък върху развитието на цялата европейска цивилизация. Създаването на българската азбука е едно от най-забележителните събития в историята на човешката култура изобщо. 11 май е отразен в календара на Православната християнска църква като денят на светите първоапостоли Кирил и Методий. 11 май е и патронният празник на Националната хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методий, бивша Солунска. Уважаеми дами и господа, скъпи гости, учители и ученици, добре дошли на празничния концерт по повод патронния празник на Национална хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методий. Празникът на светите братя Кирил и Методий е и празникът на българските училища и на българският народ. Празник на най-красивото в българската душа, на преклонението пред величието на духа, на знанието, на културното съзидание. Най-вярната представа, която човек може да придобие за душевността на един народ и да от песните на този народ. Спре ли да пее народът песните си, спрява да мисли, да чувства, да съществува. Нека днес пием от извора на благословената древна България. Нека напълним душите си с безкрайната песен, оставена от дедите ни. Нека се насладим на концерта, който ще ни представят ученици от профил музика на Националната хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методий. No,
Гости на нашето тържество са Владимира Караджова и Людмила Цикловска, старши експерти по организация на средното образование в регионално управление на образованието град Благоевград. Станислав Кимчев, заместник-кмет по култура, спорт и туризъм в община Благоевград. Бонка Ичкова, председател на синдиката на българските учители в град Благоевград. По повод днешния празник получихме поздравителни адреси и цветя от кмета на община Благоевград Методи Байкушев, Природо-математическата гимназия Академик Сергей Колоров, Благоевград, Андрей Цеков, водач на листата на коалицията Продължаваме промяната Демократична България, Благоевград, председателя на синдиката на българските учители КНСБ Благоевград Бонка Ичкова, регионално управление по образованието. Уважаема госпожо директор, уважаеми учители и скъпи ученици, за мен е чест да ви поздравя по повод патронния празник на Национална хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методи. С дълбоко уважение се обръщам към вас днес, за да изразя своята подкрепа и признателност за високия професионализъм, с който отстоявате традициите и ценностите на българското училище. През годините НХГ Свети Кирил и Методи, бивша Столунска, е изградила не само успешни в своята област професионалисти, но и личности, които със своята история на успеха прославят Благоевград пред България и света. Скъпи ученици, уважавайте и ценете своите преподаватели, защото освен ваши учители, те са и ваши приятели. Бъдете любознателни и следвайте мечтите си по пътя на знанието. Бъдете здрави и успешни. Методи Байкушев, кмет на община Благоевград. Уважаеми дами и господа, скъпи гости, учители и ученици, давам думата на директора на гимназията, госпожа Светлана Силачка. Уважаеми гости, уважаеми колеги, скъпи родители и ученици, добре дошли на тържеството по случай празника на нашето училище, носещи името на светите братя Кирил и Методий, символ на българската духовност и просвета. Днес е ден, в който даваме почит към тяхното велико дело и изразяваме гордост от факта, че сме част от тази посветена общност. Далечната 1880 година основателите на гимназията, въодушевени от делото на Кирил и Методий, не се колебаят, избирайки имената на двамата братя за патрон на нашето училище. Тяхното дело е велико, просветно дело, с каквото се надгърбват и създателите на училището ни. През тези години тя дава добро образование на десетки хиляди младежи и девойки, които израстват и се реализират като учители, лекари, архитекти, инженери. За да бъдем достойни продължители на делото на нашите предшественици, трябва всички ние да полагаме огромни усилия. Искам да изразя своята благодарност към всички вас, които приехте поканата ни и дойдохте да споделите с нас радостта от този празник. Вашето присъствие прави момента още по-специален и значим. Специални благодарности към целия училищен колектив, който със своя труд и постоянство допринася за развитието и утвърждаването на нашите ученици като морални личности и добри граждани. Нека продължим да работим заедно за създаването на благоприятна и стимулираща среда за нашите ученици. На вас, мили ученици, искам да кажа, че вие сте нашето най-голямо богатство и надежда за бъдещето. Всеки ваш успех, всяка малка стъпка към знанието и доброто е стъпка към по-светло бъдеще за всички нас. Нека днешния ден да бъде изпълнен с радост, вдъхновение и общуване.
Заедно нека продължим да носим светлината на знанието и културата, подобно на светите братя Кирил и Методий. Благодаря ви, че сте тук с нас. Честит празник! Българската православна църква празнува Деня на светите братя Кирил и Методий и тържествено чества паметта на тяхното просветителско дело. Българският народ с възторг слави първоучителите, светите апостоли Кирил и Методий. Славни са техните имена, епохално е тяхното дело, скъпа и свещена е за нас тяхната памет. Признателността е сред най-ярките черти на българската народопсихология. Нашият народ тачи миналото си, искрено и дълбоко почита делата на достойните си синове и дъщери. Включва тяхното духовно наследство в съвременното си развитие и в плановете си за бъдещето. В българската история има дела, които не се побират в рамките на една епоха. Такова е делото на светите братя Кирил и Методий, чиято мисия превръща българите в нация, намираща своята идентичност във великото и свещено слово. И нека днес припомним думите на френският професор Бернар Роже. Ако сериозните учени искат да открият корените на европейския ренесанс, то те трябва да се обърнат към делото на братята Кирил и Методий.
Светът ми е в теб събран и ще си остане там. Нищо не е случайно, за себе си го знам. Всичко в мен крещи, с тебе сърцето си. Няма нищо случайно, щом сме аз и ти. Светът ми е в теб събран и ще си остане там. Нищо не е случайно, за себе си го знам. Всичко в мен крещи, с тебе сърцето си. Няма нищо случайно, щом сме аз и ти. Сякаш вчера е било, някога утре става история. Даже за мен да се помоля, бих те оставил да бъдеш в този план. Всеки ден е различен, но сме същите. Има време за всичко, но да побързаме. Светът ми е в теб събран и ще си остане там. Нищо не е случайно, за себе си го знам. Всичко в мен крещи, с тебе сърцето си. Няма нищо случайно, щом сме аз и ти. Вече утро е било, няколко вечер. Дълго безсъние, даже за малко да се спра. Ако поискам, ще бъда от първите. Всеки ден е различен, но сме същите. Има време за всичко, но да побързаме. Светът ми е в теб събран и ще си остане там. Нищо не е случайно, за себе си го знам. Всичко в мен крещи, с тебе сърцето си. Няма нищо случайно, щом сме аз и ти. Кога, ако не сега, ако питаш ме сега или никога, обичай те безкрай, сигурен мотив. Усмихни се на себе си, не се коси. Не ще има изненади, с които ще се справим. Неценните неща в живота не са неща, дори да не стават, това е само фаза. И времето за теб може да не е сега. Отвикаш страх и утре пак. Ходи се, танцуваш и танцувай до откат. Ако искаш чудеса, вярвай в тях. Нас има свежест и това е факт. Бъдинат нещата, които ти посветят. Да работят ти напред, а не назад. Всяко приключение, всяко продължение. И щом спомени, значи си богат. Светът ми е в теб събран и ще си остане там. Нищо не е случайно, за себе си го знам. Всичко в мен крещи, с тебе сърцето си. Няма нищо случайно, щом сме аз и ти. Нищо не е случайно, за себе си го знам. Няма нищо случайно, щом сме аз и ти.
Ако някога пак те обикна, двете ще се смеят до нас и ще помня, че няма обича. Има много звезди за вас. Ако някога пак те целуна, двете ще се смеят до нас и ще помня, че някой обича. Има много звезди за вас.
Честит петромен празник!